работи хронометъра Casio KD2005. В момента сме в режим часовник. Показва ни часът, датата, деня от седмицата горе и отляво се вижда AM, PM, преди обед или след обед. Тук горе вдясно е будилника. Значи с мод се превключва в режим хронометър. В момента мигат отгоре дните от седмицата, значи сме в режим хронометър. С старт-стоп стартираме хронометъра и съответно го спираме. Показва минути, секунди и стотни от секундите. С повторно натискане пак го стартираме и пак го спираме. Ресета на хронометъра е с бутона ресет. Сега пак го зануляваме, пак може да го пуснем, да го спираме, пак зануляваме. Така. С последващото натискане на мод си влизаме пак в режим часовник. Показване часа и датата. Значи в момента не е включен будилника. С натискане на ресет и стоп изчистваме будилника. Сега в момент само в режим на часовник. Будилника няма да работи. За да настроиме първоначално данните, натискаме мод бутона два пъти. И сега вече с ресет настройваме тук часа, после минаваме, превключваме с ресет минутите, после дните от седмицата, настроиваме се датата и така нататък. И после с старт си го стартираме. Сега вече е в режим на часовник.